Често ми задават въпроса, какво правим с старите соларни панели. Рециклираме ги. Хем екологично, хем икономично, защото те съдържат ценни материали, включително сребро и алуминий. Как се прави? Процесът е автоматизиран и се състои от следните стъпки. Изваждат се кабелите и контактите им. Маха се алуминиевата рамка. Отстраняват се лепилата и стъклото. Соларните клетки се натрушават и разделят по материали – метали, пластмаси, силици и стъкло. Тази линия е малка. Капацитетът е 1 тон на час, т.е. около 1000 панела на денонощие. Оборудването е евтино, процесът е икономически изгоден и при необходимост лесно могат да се добавят допълнителни линии. Такива фабрики постепенно ще се изградят навсякъде по света, когато това се наложи. И даже ще има конкуренция за тяхното изграждане, защото процесът е рентабилен. Освен това, всеки производител на панели е задължен по закон безплатно да ги приема обратно за рециклиране. За сега обаче броят им е малък, просто защото няма достатъчно материали. Фотоволтаичните панели се продават с 25 годишна гаранция, а реалният им срок на работа е доста по-висок. Така че можем да не се притесняваме. Панелите се рециклират в много голяма степен. Никой не иска да ги дарява земята, защото съдържат ценни материали.